Много е готино, Бобо. What's that, Mom? Това са тия цветята, Бобче. I want to touch them. When you touch them, they close. Пипни го, ама лекичко. Виж колко много има. О, виж голям рак. Dad, you want to see that big crab? I can see it. Има много рачета, Бобо. Ето едно малко раче бяга тука. Where? Ето тука по камъните. Пълно е с охлюви и рачета. Ела да търсиме още, Бобо. Okay. Лекичко да не се хлъзне, защото тук се хлъзга. Виж колко много неща има. Ела да ти покажа къде са раците. Идваш ли?